Грузия абсолютно непредсказуема. Грузия е абсолютно непредсказуема, тъй като изведнъж пред очите ни се появи поколение, което не познавахме. Поколение, което е толкова чисто и което се стреми към европейските ценности, не само географски, не, именно европейско-християнските ценности. Общохристиянски ценности. Ние не познавахме това поколение. Мислихме, че то не чете книги и не знае нищо, не учи. Они ничего не знаят. Они не учатся. Но се оказа, че това е едно много чисто, високо морално, начетено и много образовано поколение. Те не знаят как да се примирят с злото, затова действат абсолютно безстрашно, безкористно. Покрай това, което се случваше по улицата на Тбилиси, въпреки че познаваме тези митинги от 30 години, една холандка ми каза: на вашите митинги започвате да пеете, да танцувате, да рецитирате стихове, докато на нашите митинги започваме да парим коли, да чупим витрини. На вашите е различно. И това поколение също е толкова чисто. Те са като ангели, които внезапно са слезли и са решили да вземат съдбата на страната си в свои ръце и излизат на улицата с такива протести. Дори много от децата стоят там на митингите, а бащите им са против тези митинги. Представяте ли си какво е разделението? Трябва да вярваме в новото, младото поколение, тъй като то е нашето бъдеще. Трябва да доверим бъдещето си на тях, за да му помогнем да се роди. Нана, на какъв език предпочитате да разговаряме? Конечно, на грузинском. Разбира се, на грузински, но мога да говоря на английски и на руски. Нека да пробваме на руски. Днес не са много грузинците, които искат да говорят на руски език. Защо? Знаете ли, мисля, че езикът е неприкосновен, свещен. Той е много висша инстанция. Но сега е такава ситуацията в общата политика, че, за съжаление, по някаква причина руският език се приписва на Путин и на това, което той прави. Това, което направи с Грузия през 2008 и това, което сега прави в Украйна. И веднага започнахме да казваме, че не искаме да говорим руски. Но езикът няма нищо общо с това. Путин не е окупирал руски език и култура. За мен не е. Нана Джанелидзе започва своя път в киното като сценарист, музикален оформител и асистент-режисьор на филма «Покаяние» на Тенгиз Абуладзе. Лентата печели голямата награда на фестивала в Кан през 1987 година. В богатата си кариера Нана има няколко документални и игрални филми. Днес се смята за най-влиятелния жив режисьор в Грузия. Нана е сред известните интелектуалци, които активно участват в демократичните процеси в Грузия. Какво помните от детството си? Какво беше то по време на Съветския съюз? А вы знаете, что в детстве всегда зависит от семьи? Знаете ли, че детството винаги зависи от семейството? Аз имах прекрасно семейство. Имах майка и баща. Това вече е голямо богатство. Плюс това имах баби и дядовци. Те ме отгледаха, имах много сладко детство. Помня всичко толкова добре. Интересното е, че когато започнах да работя по филма «Покаяние», едва тогава разбрах какво са преживели баба ми и дядо ми. Те ми разказаха много истории, които ги включихме във филма и беше много драматично. Те винаги се стараеха ние, децата, да не разбираме за тях. Не бяха разказвали тези истории на майка ми, тъй като все още беше опасно. Но през 80-те години режимът беше отслабнал. Задаваше се перестройката, макар че още я нямаше. Беше времето на Брежнев. Но беше много интересно това, което ми разказаха и много от тези истории влязоха във филма. Много истории отсюда вошло в филм. Madren felice, porua sale parti, o te quel meno, porua mori, o te quel men porua mori, o te quel men porua mori. Никога не съм мечтала да се занимавам с кино, но филмът, с който открих за себе си киното и който помня до днес, беше американският филм «Лили» с невероятна музика. И е много интересно, тъй като през 1974-та, мисля, че тогава откриха при нас в Грузия киноинститут, а преди това той съществуваше само в Москва.
И нито една от републиката в Съветския съюз нямаше право да има такъв институт, но ние станахме първите. И така аз влязох в този новооткрит институт. Бях в първия поток и интересното беше, че в него студенти приемаха Тенгиз Абуладзе, много известен режисьор. Илана Ахопере, също много известна, но аз не исках да постъпвам там. Исках да постъпя в консерваторията, но баща ми каза: знаеш ли какво? Отваря се институт. Там преподават много добри хора. Ще бъда на Руставели, на главната улица. Защо не опиташ да влезеш? И така някак си влязох, между другото, имаше много голям конкурс, но влязох. И Тенгиз Абуладзе ме прие. И вот Тенгиз Абуладзе меня принял. Първата ми година като студент беше много травмираща, тъй като не бях свикнала да общувам с толкова много хора. Все пак, когато се занимаваш с музика, си на семе с композитора, с Бах, с Моцарт, с Шопен. Всички са брилянтни събеседници. И някак си бях възпитана по този начин. А изведнъж се впуснах в света на киното, суматохата. Това ми беше много чуждо и след една година написах писмо на Тенгиз Абуладзе и казах, че не мога да се занимавам с това и си тръгвам. Беше започнал работа по блестящия филм "Дървото на желанието", който се превърна в един от знаковите филми в биографията му и ми предложи: нека работим върху този филм, за да усетиш какво е истинското кино. А след това сама ще решиш дали оставаш, музиката няма да ти избяга. И той така ме привлече обратно. Сценарият беше абсолютно блестящ. Започнахме да работим по сценария. Най-важното беше, че той съгласуваше всяка дума с нас, студентите. Бяхме 4 от групата и това беше блестящ академик за мен. Там научих всичко. Он ваш учител, но и ваш шанс. Той е вашият учител и вашият билет за влизане в света на голямото кино. Как ви покани да работите над филма "Покаяние"? На покаяние. А я сама ворвалась туда. Нахлух сама. Той нямаше да ме покани. Я уже была его невестка, я жена его. Вече бях негова снаха, съпруга на сина му и той ни разказа за идеята си и за историята на филма. Много му завидях как прави нещо толкова интересно без мен. Помолих го за синопсис и когато ми го даде, написах един много задълбочен анализ и му предложих в този синопсис да има 2 поколения. Тоест, това, което е било през 30-те години и това, което е, когато всичко е минало, тъй като по време на 80-те години нямаше толкова страшен тоталитарен режим. Казах му, какво значение има да размахваш юмруци след бой? Всичко е приключило. Какво значение има, но ако моето поколение се появи във филм, т.е. поколението на внуците, това има значение. Тъй като нашето поколение не приема лъжите на по-възрастните, не им вярва и това може да доведе един млад човек до самоубийство. Беше едно огромно приключение, тъй като в грузинската литература нямаше дисидентска литература. Грузия като цяло е съвсем различна страна. Ние седяхме в кухнята и бабите и дядовците ни разказваха тези истории, така че нищо не беше написано. Започнахме да събираме всичко това по парченца. Посещавахме възрастни жени, които са били в ГУЛАГ. Те бяха много. Тъй като по време на сталинските репресии 300 000 души са били репресирани, т.е. разстреляни. А останалите седяха там, като семейства и съпруги на врагове на народа. Това е огромна част. Живели са в ГУЛАГ в продължение на 8-10 години. И за това филма "Покаяние" всеки детайл е истинска история, зад която стои истинска съдба. Это реальная история, за которой стоит реальная судьба. През 1987 година филмът "Покаяние" получава наградата Ника на Руската филмова академия в номинация за най-добър постановъчен екип. Наричат художникът Гоги Микеладзе жив класик. Той е един от най-търсените и продуктивни грузински художници в киното. Имаше момент, в който се появи и малко съмнение в него, но и този момент отмина. Спомням си тази ситуация добре, защото аз не съм активен човек. Малко съм инертен, това е така и в тези дни. Но когато вляза в процес на работа по един проект и почна да го разбирам дълбоко, а не повърхностно, тогава почвам да работя и да правя ескизи, за да убедя себе си, че съм на правилния път и да убедя и режисьорите. Така се заформи моят процес на работа с режисьорите. Не комуникирам
комуникирам с тях вербално, а рисувам, показвам моето виждане и така ги убеждавам, понякога ми вярват, понякога не. Аз направих някакъв генерален ескиз по време на работата по покаяние. Това беше сцената с парада, когато хората излизат с речи, първо главният герой, после останалите хора, епизода с водното оръдие. Хората, които са гледали филма, ще се сетят за какво говоря. Когато работехме по филма, бяхме сигурни, че той няма да бъде пуснат на екран и работехме за рафта. Тоест, да бъде поставен на рафта и след много години някой да си спомни за него. Но той беше забравен само за 2 години. А след това минаха всички тези 30 години. И всеки път имахме смяна на правителството, смяна на системата. И всеки път някой се обаждаше и казваше: сега видях покаяние. Ах, какъв съвременен филм е. Всеки път, когато имаше смяна на правителството и смяна на мирогледа, това се свързваше с покаяние. Мисля, че за това спомогна и фактът, че филмът не показва точното време. Той е абсолютна алегория, метафора за навсякъде и винаги. Така го характеризирам аз. Така че филмът се оказа много съвременен. След разпадането на Съветския съюз не последва истинско покаяние. Тоест, хората приеха филма много добре, тъй като си спомням премиерата, когато бях в Русия. В кино Русия в Москва имаше конна полиция и хората искаха да се напъхат в залите, за да го видят. Тъй като нямаше билети, а след филма буквално целуваха ръцете на Тенгиз. Кланяха му се, падаха на колене. Тъй като всъщност целият Съветски съюз беше преминал през тези мъки и хората се радваха, че това най-накрая беше разказано. Но въпреки това държавата не се покая. Ето защо тези вълни се връщат отново. Всеки път се случва нещо ново. Ако имаше държавно покаяние, каквото се случи на Нюрнбергския процес след фашизма, вероятно нямаше да се случи сега това, което се случва в света. Паметта е основно ние. Как сме изградени? Защото ние сме изградени от нашите родители, техните родители, а те са били изградени от цели поколения преди нас. Това е нашата идентичност. Така че човек без памет е манкур. Помни този блестящ роман, където паметта е унищожена и човекът губи всички човешки ценности. Така че човекът без памет, човекът без родина е може би най-опасното същество. Това дори не е същество, това е дехуманизация на човека. Ето защо в последния ми филм в тези анимации няма хора, а има дехуманизирани същества с тела на хора и с глави на различни животни. Това се случва с човека, когато той няма памет и всеки е подвластен на това. То няма нация, всички нации са подвластни на това. Това беше много неочаквано за мен. Дойде Нана при мен с това предложение. Аз с нея съм работил няколко пъти след покаяние. Познавах я добре, нейното отношение към това дело. Малко се очудих, не видях анимацията. Но също така се досетих, че снимането на тази война, този ужас, би било невъзможно със стандартните методи. Пробвахме, мислихме дълго заедно, направих някакви неща. Още веднъж повтарям, че в процеса на рисуване ми идват идеите, тогава почвам да размишлявам. Нищо не се случва изведнъж. И накрая стигнахме до мисълта, дали да не бъде използван този подход с големите класици, художници. Смятам, че това е бил правилен подход. Когато привличаш, използваш или привикваш помощта на големите художници. Но не ми харесва думата използваш. Веднъж използвах такъв велик художник в друг от моите филми и после писаха за мен, че му подражавам. Аз не му подражавах, аз го използвах, аз го цитирах и не съм го крил този факт.
Това, което искам да кажа е, че когато разбрахме, че този подход е правилен, почнах да правя ескизи, направих безброй ескизи и мислих, че с това ще приключа работата си, но се оказа, че не е така. Разбрах, че път назад няма и се подчиних и рисувах колкото трябваше. Накрая получихме проекта, който искахме и когато го видяхме за първи път на голям екран, разбрахме, че сме на правилния път. В новия ви филм вие отново се връщате в миналото, 30 години назад. Мислех, че е невъзможна комбинацията между игрално и анимационно кино, но при вас се е получило много добре. Каква беше идеята ви? Когато работех по филма, аз имах съавтор, който беше репортер. Тя беше участвала във войната и беше преживяла всичко. Помнеше атмосферата на войната. И когато работехме и започнахме да се ровим в тези истории, тези военни истории бяха страшни. Всяка война е жестока и всички войни се започват от политиците, а след това цивилните плащат за това. Медици, учители, деца, възрастни хора и войници. А политиците остават извън войната. Тези епизоди от войната бяха толкова ужасни, но в същото време ни бяха разказали толкова художествено, че аз бях сигурна, че всички трябва да ги чуят. Ние някак си живеехме извън войната, т.е. войната се случваше, бяхме много обезпокоени, но как се случваше всичко не знаехме. Затова тези думи трябваше да се чуят, но беше невъзможно да се заснемат. Щеше да е много брутално и страшно. А аз исках да има по-висш смисъл. Трябваше да са по-наивни и в същото време по-философски, по-саркастични, тъй като има различни нива. Войни се случват, несправедливостта може да възтържествува така, но в крайна сметка душите на хората се ръководят от ангели, така че имаше 3 нива. Нашето земно ниво, адското ниво и небесното ниво. Затова решихме да използваме този формат на анимация, но не класическата 3D анимация, а скици на млад войник, който участвал във войната. Видял е всичко и скицирал нещо. Тези листа са изцапани с кръв, цигари, ние искахме да уловим това. Взехме много неща от различни техники на Брьогил, в Гоя, например, има статуя на Ленин, който се разхожда наоколо, но тя е цялата усъкатена и Русия отново управлява там. Най-интересното е, че младото поколение, грузинците, които са гледали този период, не знаят кой е Ленин. Те не могат да разберат тази метафора. Чудесно е, че вече не знаят кой е Ленин. Израснало ново поколение грузинци, които знаят за тази война от слухове и са израснали в свободна Грузия. Затова е много важно да се почитае, никой не е промил мозъците с пропаганда. Ето защо, когато видяха филма, реагираха много добре. Някои дори плачеха. Един от тях каза следната фраза. Скърби за Абхазия, която никога не съм виждал. Появи се такава топлина и сърдечност в малото поколение. И веднъж от тях се появи усещането, че това е тяхната мъка, това е тяхното страдание. А тази съпричастност един към друг е много важна. Появилась эта емпатия друг к другу. Музиката е велик актьор, когато е поставена във филма по време на правилното съдържание, на правилното място, в правилното темпо. Тя играе голяма роля не само в драматургичен план, но и в още много. Мисля, че добрата музика не е тази, която не е силно забележима, а тази, която въздейства на подсъзнателно ниво. Вообще мир многоголосный, правда? Като цяло светът е многогласен, но по някаква причина, особено нашето поколение, сме свикнали с монолозите. Мы привыкли к монологам. Мы все время сами говорим и никому
Винаги говорим и не слушаме никого. А това е основното предизвикателство според мен. Необходимо е да чуем гласа на други. Ето защо в последния филм се опитах да чуя гласа на тези от другата страна. Светът е един и трябва да чуем всички гласове, за да направим правилната крачка. В грузинското пеене това е много важно. Ние имаме многогласие и всички гласове са абсолютно независими един от друг. Но след това се обединяват в едно цяло, което звучи хармонично. Това е заложено в нас. Но ние не сме забравили за тези качества и трябва да си спомним, че всички гласове трябва да са свободни. Но в същото време трябва да са съединени в една хармония. Но в то же время соединиться в гармонии. Считаю, что искусство, оно принадлежит... Вярвам, че изкуството не принадлежи на една етническа група, а на цялото човечество. Въпреки, че процесът беше много труден, много трудоемък, работихме много лесно, защото Нана винаги знае какво иска. А когато работиш с режисьор, който знае точно какво иска, тогава процесът е лек и приятен. Въпреки всевъзможните препятствия, които имаше този филм, ние прекрасно се сработихме с нея и за мен беше удоволствие да работя по него. Безсъдните нощи и отделеното време непременно си заслужаваха. Първият филм винаги е най-важният филм, тъй като той е заявка за това, което ще правиш до края на живота си. Моят се казва "Приспивна песен" и разказва за малко момиченце, което е било отвлечено и е забравило родината си. Забравила абсолютно всичко. Езика си, майка си, баща си, любимите си места и играчките от детството. Успява да я върна след 15 години, но тя не си спомня нищо. И тогава майка й вече напълно отчаяла се и изпява приспивна песен, която я пяла като дете. Изведнъж всичките й спомени се връщат при нея. Целият ти свят. Езикът, местата, майка и баща й. И тогава тя казва първата си дума. Мама. Мисля, че всички ние трябва да можем да кажем цялата си искреност, цялото си чувство мама във всеки филм. Не става дума само за тази дума, а за това съкровено, истинско нещо вътре в нас. Тогава всичко ще се получи. То самое внутреннее, сокровенное. И тогда все получится.